Културико вярваме, че културното наследство не е просто минало, то е мост към бъдещето. Какво е културата? Храна, празници, истории. Но тя е нещо повече, тя ни свързва. Всеки народ има своята магия, а ние искаме да я споделим. Нашата визия – свят, в който културното наследство е живо, ценено и предавано на бъдещите поколения. С всяка покупка от нашите свитъци, вие помагате за съхраняването на изчезващите културни занаяти по света. Търсихме начин да съхраним и споделим световната култура. Така създадахме Културико, учебно-тренировъчна фирма с визия да съхрани и спопуляризира културното наследство с иновативни продукти. Вдъхновение е богатството на световните култури. Ние вярваме, че всяка история трябва да бъде разказана. 20% от приходите ни отиват за програми и инициативи, които подкрепят майстори и занаятчии, чието труд е ключов за културното богатство на нашата планета. Всеки свитък е като вълшебна врата. До празниците на Япония. До вкусовете на Италия. Вече човешкото въображение превъплащава в бяло-червен конец различни фигури. Една от тях в изложбата можете да видите на Баба Марта, ако проследите, на Пижо и Пенда, различни фигури, както в случая имаме гасеничка, бяло и червено. И така творческото въображение на човека винаги се разпалва, за да бъде тази традиция съвременна, спазена и ярка, запомняща се. Открий света по нов начин. Разгърни светъка и живей културата. С Културико не просто четеш, а преживяваш културата.